Вие знаете ли кой бивш министър-председател беше замесен в корупционния скандал Ало Ваньо? Не. Не си ли го спомняте? Круме, здравей, бе. Как сте, бе? Здрасти, Круме. Какво правите? Отговарят на въпрос за 10 евро, които ще дарим за разследваща журналистика. Обаче, ако отговорите правилно. Кой? Не, ако не са за вас, не става. А знаете ли кой бивш министър-председател беше замесен в корупционния скандал Ало Ваньо? Всичките бяха замесени там. Ето, тези дами ще знаят въпроса. Не знам. 10 евро за разследваща журналистика няма да бъдат дарени заради вас. Явно ще трябва да добавя А, Б и С. Не очаквах да е толкова сложно. Кой бивш министър-председател беше замесен в корупционния скандал Ало Ваньо? Нямам представа. Но Сергей Станишев, Бойко Борисов или Пламен Орешарски? Бойко Борисов. Точно така, браво! Скандалът станал публично достояние през 2011 година, от който разбрахме, че Бойко Борисов нарежда на тогавашния директор на митниците Ваньо Танов да преустанови проверка в завода на Мишо Бирата. Това Мишо Бирата ми се обади сега пак. Да, в неговата фабрика влезнали митничари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там. Обди се, изведи ги оттам. Според редица юристи, ако бяхме държава с нормална съдебна система, заради този запис Бойко Борисов и днес трябваше да лежи в затвора. 10 евро отиват за разследваща журналистика, благодарение на вас. Чао! Не мога да повярвам колко хора не помнят за този скандал. Айде, тия 10 евро ги давам на BirdBG. Те не знаят, че им давам пари, ама надявам се да нямат нищо против. В крайна сметка, всяка глътка вода свобода подкрепя разследващата журналистика, така че пийте вода свобода. И ни последвайте.